Здравейте, приятели! Днес ще правим клип на Minecraft Pocket Edition. Няма бива да си игра. Ще помоля Ватко да му научи. Къде е леглото? Първо ще направя подземна къща. Трябва една топичица. Влизам в нея. Колкото дълбоко искате да го направите. Аз пребих това. Опа. Брате. Аз ще го направя толкова. Сега ще сложа леглото. Не искам да спра. Първо. Готово, сега излизам. Готово. Първо ще направя портал. Ето влизам. Ще направя с 4. 1, 2, 3, 4. И тук 4. 1, 2, 3, 4. Той. И тук 4. 1, 2, 3, 4. И се... Що не се получи? Едно, две, три, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Получи се. Сега влизам в портала. Ето, видяхте го. Сега се връщам. Тоже мога да се върна. Върна се.
това ще бъде от този клип. Дано да ви е харесало. Чао, чао!